Плоски легнали падали. Как ще ги събориш? Виж, средновековния градиш може да падне. Слънцето се поскри. Е така в Жегощ. А, ето куличката. Ой, направихме една бърка. Ама аз мисля, че още има мисъка, но това, което аз видях на лето. По-гола и по-равна по-гола. Да не е онлайн, там на тапската има нещо. Дай да отидем те, айде. Ето тук.